Едва ли хора от службите могат да излязат да кажат, че някой проповядва омраза, няма определени неща? Точно от тях точно те провеждат акции. Те са, които изпълняват поръчка, защото всичко след като няма сега обвинен, няма осъден след толкова шум години наред са, повтарям 2007 година, 2007, 2008, 2009, 2010 и сега 2011 време. Това са години поред шум и, забележете, основата си радикален ислям. Нека някой да посочи кой значи радикален. Омраза. Някой от нас да е проповядвал, да сте чули. Аз имам в нета мои лекции, още веднъж публична личност от 1992 година съм. 3 мандата съм смолянски муфтия, 3 мандата съм софийски, председател на Съюз на мюсюлманите. Така че няма проблем, няма притеснение. Какво правят всички тези хора от Слит? Ами, би трябвало тях да ги попитате. Явно не им е безразлично това, което се случва. Прилича му така на организирано присъствие, което става. Сега, медиите поначало могат да го изкарат както си искат и всеки може да го коментира, но нека те да кажат какво правят. Попитайте ги. Аз не знам. Нито съм поканил никого, но и моите зетове са си на работа. Не знам, като всяко вероучение предполагам някакви, както в Библията са те Божи заповеди, нещо подобно. Нямам представа, не съм специалист. Защо тогава изех? Ще разберем, след като се произнесе съда. Четахте ли преводи на тези книги? Не съм чел. Не сте на това? Чел съм само експертизите, които са представени на различни специалисти, но не разбирам арабски и български. Не знам дали ги има преведени на български или само на арабски, няма представа. Не съм специалист в учение. Не знам това, което вещите лица твърдят, че пише вътре. Значи то винаги, аз не разбирам да кажем английски или турски или арабски, разчитам на превода на специалистите. И след като бъдат преведени, то е много дълго сега, много да го обясня. Има ли проповядване на омраза? За мен не. След като аз съм и съм решил да защитавам, значи съм преценил, че има защо да ги защитавам. Казвам се Адвокат. Първото ви е Емил се казва. Добре. Вярвате ли в тези обвинения, които... Не, абсолютно хората не са виновни. Само да ви попитам, според вас не са виновни? Естествено. А какво са... Да. Какво са направили? Аз точно това предлагам да видим в какво ги обвиняват. Тук ги подкрепяме. Аз не виждам какво са направили хората, за да ги съдят. Значи Хайри Шерифов и както и на районния мюфтия госпожи Нежми Дъбов, значи няма нищо съществено в обвиненията, в които са обвинени тези мъже. Значи напротив, те проповядват това човек да бъде добър, добродетелен, учат на праведност, как да се държи в обществото и повеляват единствено и само това, което са естествени, нормални човешки ценности. Значи исляма повелява това човек да бъде справедлив, да бъде обективен, да бъде полезен както за себе си, така и за другите. Ако някой има грешна представа за исляма като религия, аз призовавам всички хора да потърсят достатъчно информация сами за себе си, без каквито и да бил предразсъдъци, да се поинтересуват и да разберат наистина каква е религията. Има ли организации, които се опитват да ви върбуват по някакъв начин? Дори преди време се появи информация, че носейки тези забратки, всъщност някой ви плаща отвън, за да го правите. Вижте какво ще ви кажа. Значи аз съм с забратка от сигурно година и нещо. Значи стигайки за това да бъда с забратка, аз сама, по моя воля, четейки, разбирайки религията каква е и виждайки какво повелява това, че повелява човек да се грижи, пак казвам, както за себе си, така да бъде и полезен за обществото и да се грижи за общественото имущество, както за своето. Аз съм взела това решение по моя собствена воля. И все пак аз съм гражданин, българин, роден в тази страна, имам права, каквито всеки един гражданин, гордея с това, обичам моята родина, искам да живея и да остана тук и това го мислят всички хора, които те са дошли тук. Тогава за какъв радикален ислям говорят? Ами не мога да ви кажа, трябва може би да попитате хората, които хората са
нали, са го измислили, защото ислям е един. Разберете, ислям значи мир, отдаване, хармония, спокойствие. Това е. Има ли книги, в които проповядат омразата към останалите религии? Няма такова нещо. Напротив, исляма повелява човека, мюсюлманина да бъде справедлив. Ако даже исляма повелява това всеки да има право на избор. Исляма повелява мюсюлманина да бъде справедлив дори и към неговия съсед, независимо от това каква религия той изповядва. Аз съм Жана Хаджиева. Жана Хаджиева. Също работя... Родозем. Да, точно така. Работя в общинска администрация Родозем. Казахте, че не ходжете, освен ходжете и районния мюфтия. Да, точно така. Районния мюфтия и той ли е подсъдим? Да, и той е подсъдим. Господин Неджми Дъбов. Как е? Неджми Дъбов. Неджми Дъбов, да. Дъбов. Той е районен мюфтия на Смолян. На област Смолян, да, точно така. И господин Хайри Шерифов. Да, вие и мама вече. Да, точно така. И всички братя подкрепят. Значи всички сме за тяхната подкрепа, защото присъствали сме на техни лекции. Става прочее, това, което се приказва за тези хора, е абсолютно лъжа. Не е вярно това. Не е вярно. Тези хора учат хората на вяра, не на атеизъм. Вижте, хора, които са закърмени с теорията на Чарлз Дарвин, че човекът е произходил от маймуна, това са атеисти. От него може да очаква всичко. Какво е произведал човека? Човека е създаден от Господа. Господ го създаде. Адам Ева кой е създаден? А теорията на Чарлз Дарвин, че от маймуна. Така ли е? Така е. Това е атеизъм. През комунизма тази в училище това го учихме. А вие знаете ли в какво обвинен? Какво обвинява? Радикален ислям. И налагане на закони на шериатската държава. Как може да има в България шериат, докато тези хора, които ги съдите несправедливо, се ръководят по Конституцията и законите на страната на България? Господин Мутлук, като казвате, като отида да се направи семейните добавки, прави молба до държавата, не до шерията. Вие не разбирате? Казват, че налага закони на шериата. Ако налага шерията, няма да прави молба до полицията. Когато има шират, молба няма. А вие за движението на салафитите какво знаете? За движението на салафитите или течение религиозно? Такива няма при нас. Салафити, доколкото са в Турция. Тук няма такива. Добре, сам да се представите. Рами Салиса Къл. Вие откъде сте? От Сърница? От Пазарджик. Сега няма да ви пуснат вас. Сега няма вас да пуснат. Искат. Да, те първо ще видим какво ще става. Експертизите и така. Окей. Какви са първоначалните впечатления от делото тогава? Като цяло просто се носи на някаква приказка. Носи се на приказка? Да, някой чул, някъде му казали, някъде не знам какво си. И така. Лично
лично към вас, какво е обвинението в момента? Още не е... Не са стигнали до вас, така ли? Още не е, но стигнало у нас, но като цяло обвинението е проповядане на антидемократична идеология. По принцип, съгласно Конституцията на България, човек може да проповядва дори антидемократична идеология. Аз не съм проповядал такава, но имаш право да проповядваш и такава без насилие. Който иска да ти се лови на акъла, да ти се лови. Какъв е коментарът относно всичките хора, които са се събрали тук заради нас? Ами, журналистите му попитаха, вие ли ги докарахте? Викам, питайте ги. Що вие не докарате? Докарайте ги и вие да видим. А също каква е истината? Еми, нека да кажем. Трябва да ги подкрепим. Това са наши братски мусулмани. Човешки мусулмански брат. Познавате ли всичките? Не. Всички са от различни места. Кои от тях познавате? За обвинените. Става въпрос. Ами някои познаваме, други не познаваме. Някои по-силно, по-слабо. Кои познавате? Ами, примерно него познавам, Алика Иредин. И какви са впечатленията за него? Много добър човек. Абсолютно тук в това дело някакви хора, дето не знаят какво работят, обвиняват едни честни и почтени хора. Това е. Едни объркани хора, които са полицията и прокуратурата. Такива хора са. Според вас, кой стои за цялата тази работа? Защо се случва това? Това са хора, които не знаят какво работят, примерно в ДАНС, МВР и прокуратурата, некадърни хора и си търсят нещо повод да занимават с хората и да пречат на исляма. Точно да пречат на исляма. Такива хора, дето не знаят какво работят. Объркани. Такива хора. Институциите на България са пълни с такива хора. Тотално и в полиция мови посоча камара престъпници. Прокурори, шефове на полиция. С престъпления, гадни, долни и всякакви. Това е. Метове такива. Тотално престъпността на България е точно администрацията и органите. Да, познавате това повечето хора. Какъв е коментарът за тях и за цялост тази работа? Коментарът ми е следния, че след повече от 20 години нещата не са се променили по никакъв начин. Това не е коментар. Че много младите хора може би няма да ме разберат, но ние сме запомнили част от режима, който беше преди това. Тези неща продължават все още. Това свободата, която чакахме, все още няма. И е добре това да се види и от медиите в Европа и от обществеността. Според вас, кое стои за цялата тази работа? Това е причината за целият този съдебен процес, за тази сага? Може би основно искат да ни покажат, че не трябва че нямаме свободата и че не може да се изповядваме исляма както ние искаме. Кой стои за това? Може би самата държава. Как очаквате да приключи това дело? По най-справедливия начин. Тоест да снемат обвиненията от обвинените. Те са обвиняеми, но за нас са невинни. Благодаря.